шоу? Ако театърът бъде разрушен, си отива безценната и сцена. Това е добър въпрос. И няма много време да намерим отговора. Да се разделим. С Дафни и Велма ще говорим с Бонд, да видим кой иска да разруши театъра. Шаги и Скуби, вие опитайте да говорите с музикантите. Ами да! О, и Фред, за тази работа се окуражихме духа да те нападне. Нали разбираш, че беше само за да спасим своята кожа, докато духът е заед да те разкъсва на части на база фалшивата информация, която му дадохме. Да, Да, Шаги, не можеше да стане по-ясно. значи сме добре? Все по-малко с всяка изминала секунда. Много се радвам, че сте добре. Благодаря, че още искате да свирите. Май театърът значи много за теб. Има ли някой, който може да спечели от затварянето на Астар? Не се сещам за никого. Любопитна съм. Но защо благотворителност? Бизнесът не върви ли добре, за да платиш ремонта? Честно не. Ние даваме сцена на новите артисти, но те не носят големи пари. А и мнозина не са никак добри. Добре дошли, ние сме Санди и мечката. Днес ще ви изпеем една песен. Започвай, Санди. Чухте въздушна китара. Посрещнете с там въздушния пианист. Дами и господа, аплодисменти за Карл. Присяжте.